Става хора, вие гледате Божидарката 15 в днешното видео на FIFA Mobile. FC Mobile ще играя на Head to Head и ще се пробвам да вдигна Legendary. Вече тук успях да стигна FC Champion. Това ни е целта, да стигнем FC Champion и от другото. Дава добри награди. 106. Вие не забравяйте да се абонирате за канала и това отборът ми. Пак на Рой Кин, 110, Павел Недвед. И нека да започваме с играта. Окей. И пишете долу в коментарите дали искате да тръгнем Clash Royale или някакви други игри. Просто пишете. Окей, играем срещу пич, който е горе. Не, той е добър колкото нас. Малко по-слаб от нас. Има обаче по-добра атака. И нека му видим атаката. Това са клаклиоче го разкарам и тя ще ми стане. Буквално пич избор някакви рандом футболист. Аспон Суарес, Недвед и... клиоче се рандаме пак, ама. Кин. Сега тук ще ни бъде доста лесно. Но когато вече стигнем Legendary, няма да бъде чак толкова. Окей, взехме топката. Леле. Злослай, между другото вкарах хет-трик в, ако не се лъжа, предния матч. Ще ви покажа в кой матч. Завърши 3-0 и Злослай вкара хет-трик. И той вкара много добър хет-трик. Хайде, дриблирай. Хайде, бе. Пас. Окей. Загубихме топката. Окей, този пас мина. Трябва да минем Андрио Робъртсън. Тук няма ли нарушение? Нашото Ландина. Куман, тичай. Ма сега тук ще ми изпише, че има. Гад, изкрипнатата игра. Пича се върти, много е слаб. Окей, поне мина. Значи тази игра трябва да я вземем, две звезди и да минем на следващото. Хайде. Сега нека да се видим с Лаудруп. Леле, пича, знаеш, само се върти, нито един финт не е направил през цялата игра. Много е слаб пича. Така само ни губиш времето. И затова ще даде фол, ама за там, където пича ме спъна, няма да даде фол. Гати. Ма защо няма никой напред? Окей, Ландруп влезна, това означава, че може да имаме някакъв шанс. Защото той поне може да бие пауършоти. Пауършот. Леле, какво беше това?
Засада. Не засада. Да. Добре, добре. Ма нали натиснах да подадеш, бе? Леле, какво правиш? Оправете си играта. Не може пича да подава на нищото. Не, пич. О, леле. Аре, бе. Пича има Роберто Баджо. Не! Пич, ти какво правиш тук? Ти си с ляв крак, не мога въобще да ги биеш. И това беше абсолютно брилянтен пас към Малдини. Не! Играта, дори да му подаряваш победата, дори да го дърпаш напред, няма как да стане. Айде, пращаме го да спи. 1-0. Суарес бележи тъп гол. Не, това не беше много готин гол. Защото такива голове са много лесни за правене. Айде, мачкай! И пич се прави пауършот. Отдавна никой не ми е правил пауършот. Сега пича ми прави. Защото до 4-5 месеца аз не знаех какво е пауър. Мисля, знаех какво е пауършот, но не знаех как се прави. Окей, вече знам и това ме спасява в много ситуации. Разареждай, бе. Да, и опонентът дисконекна. Ето на мен, като не иска да ми заради. Аре, бе, пич. Окей, айде, заради. Мачкай. Окей, аре. Минаваме в World Class 2. Какво ни дава? Само един Машерано. Аре си пробвам късмета. Колко си искам да ми върже, бе, ей. Много ли искам? Аре, дай на някой, който не съм пробвал. На Куман. Не. Някой, който е важен. Недвед, айде. 10% не е малко, но не е много. И аз какво очаквам, че ще ми върже? Те са такива скамари, ей. Аре. Поне минавам по-горна дивизия. Окей, пускаме. Окей, пича е много по-слаб от нас. Има 106. Значи, атаката му е най-добра, май. Чакайте, слаша им. Нека вим първо къп му е вратария. Кастелс... Аз също този вчера играх буквално. Люкмен нападател и на вратата Кастелс. Интер, да. Да, аз пичове с Кристоф вчера играх. Не, ще видя. Пича какво прави? И той много добре не знае. Доста добър пас към Рашфорд. Маркъс Рашфорд. Той сам може би ще отиде в Барселона. Маркъс Рашфорд, Рафаел Леао. Вече в Барселона привлякох Хуан Гарсия. Той вече е в отбора, да. Аре бе! Какво пича го оставаш да правиш чупен финт? Взимай му топката.
О! Не, моля ти се! О! Браво! Браво, Гошано Инако. Родри. Не. Окей, живи сме. Пича има листел. Този мисля, че от Team of the Season event, Team of the Year event 104. Или 104 или 100. Много за мен играеше като някакво 5 годишно дете. Не 5 годишно дете, ще да игра по-добре. Пича нищо не правеше. А сега на Пича му прави играта. Дори аз мисля да си го макс на 109-ка го направя, но взех Куман. И го продадох. Аре бе, Недвед, гони го. Окей. За първи път на друг да му свирят 0 минути продължение. Аре бе, взем браво. Майкон, my hero. Майкон. О, какво спасяване! Хуан Гарсия е най-добрият вратар в играта. Само него и трябва да си купувате. Той Пича е най-добрият вратар в играта. Пича е трайхардър. Гледай! Той силно са му вкарали 10 гола на кръст на него. Как мина? И то моите като седят като вцепенени. Браво, бе, Хуан. Окей, ми изчисти. Моля. По нарушение да Пича. Лукмен. Той Пичак сега къде цъка Лукмен? В Наполи. Ще вия след тази игра. Аре, чти. Бам. Клеър е най-тъпия бутон, но не на всеки е помагал един път. Клеър. Бастони. Между другото направи добър сезон. Бам! Този Клеочо ви казвам, че има 6 звезди. 6 звезди лав крак. Но има 3 звезди десен, но има 6 звезди лав крак. Те се усещат като 6 буквално. Това е най-доброто ръло, което някога съм използвал. Не, може би Диего Форлан е най-доброто, което съм използвал. Една 97-мичка Диего Форлан имах. И я бяха выкрейнал на 101. Престъпно какво прави Гошано Инако? Ритай напред. Какво прави Куман? Тази игра е скандална. Окей, победа за нас 1-0. Между другото, тук имам само една. Ето. Тук биха този. Не, кой беше? Да, ето този 3-0 с Зобослай. А Пича цъкаше. Беше наистина много добър. Да, Креспо, Палко Барси, Стам, Тюрам, Мартинес, вече го е макснал до Уеб. И значи срещу този, къде играх сега, мисля, че ми се беше паднал. Не, имаше някой друг с Лукмен. Къде си, бе?
този май беше с Люкмен. Не, но този му е много добър акаунт за Люкмен. Този мисля, че не беше. Не, сега ще вие кой беше с Люкмена. Пича, аз го изгубих. Явно е бил по-назад. Филипа май беше. И той, чакай, той е. Не. Да, Гьокореш Вирт. Сещам се. И окей, това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесало. О, не, трябва да видя всъщност Люкмен от кой отбора. Какво беше? Защо ми изгледа Рафиня? Защо ми изгледа Рафиня, бе, ей? Окей, почва го напиша как. Пич, защо ми изгледа Лоумен? Айде. Сапа нищо не излиза. Просто ще напиша Лу и ще излезне, казвам ви. Да, то Алфонсо. Да, Осман Дембеле. Всички с Лъ ми излизат. Добре, после ще напиша Нигерия. Окей, ето я. Да, Люкмен. От кафета отбор. И къде е Виктор Осимен? What? То май Погба вече го има. Не. И хора, това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, лайквайте и чао.